сме в Cosmic Craft и тук има паднали тем, ще ги взема. Днес с мене са Minecraft Iron и Хиледеон, мисля, че му беше така на другото момче. И днес ще снимаме малко в опнатото Kit PvP. В момента ще си взема и теми. И ще скачаме ли? Да. Кажете кога аз чакам. Аз съм на ръбчето тук. Мисля. Ай, скачаме. Аре, скачай. Аз скачам зад Minecraft Iron съм. Я му ида във въздуха. Ляскам с шутите. Шит. Меча взема повече демидж. Брадата чупи сетовете. Да. Какъв това? Бягат us. Стой. Мога да се опрем стрелките. Така. Имаме някакъв. То спадна в дупка, а не. Аз тук гоня някакъв. Гадните перли. Аре бе. Мой взям лега. Тук. Убих един. Браво. И аз убих. Или, то скъв да ми взема. Някаква килаура момиче ме кил. Тук тия невидимките, внимайте с тях. Те са килаури. Всичките. Да. Аз убих вече двама. Човек не мога да взема кит. Убих трима. Има такова. Не лимита. Ама не убих. Той има време, ама аз кит дадат брингър, не съм си го взимал. Моля не. Баси автолук. Човек ме сега ще ме кюнат. Айде, аз умрях. Забравя да си вземам лега. Ето и аз. Човек, ама аз фен за 6 съм майка ми. О, верно, аз имам. От вчера съм. Аз Обаче мога, нямам. отворих. Имам, ама аз нямам оръжие. Нямам и каска. Чая ще ви дам теми. Има репер тук, нали знаете? Да. Човек, сега ако ми е лагнал, паднах долу на пивпито. И аз. С някакъв. Човек, аз натискам само escape и то продължава човека ми върви напред. Горе на спална съм. На тези аз нямам каска и оръжие. Момент, че аз скочих. Чай се тук, нали? И аз съм долу. Аз съм в Но човек, аз нямам нищо. Ако се чува шумно. Сега идвам. Малко е шумничко, ама карай. Да заглуши. Не, стой. Какво нямате? От някакъв си изхвърляйте ми тази намер. Майнкрафт. Добре. Имам всичко аз. Аз имам всичко, ето. Ай, И скачай. аз. Аз сега ще реперирам на сетовете, изчакайте малко. Искате и скачайте направо. Аз им скачам. Аз хвърлих някакъв такъв отворен. Някакъв шал. Ще се бия с меч. Човек, те тук са много хакери, така че... Давай. Вот. Това е като спид хак, човек. Тук тимове няма. Всички са за себе си. Ух, че ми лагна. Оли, този де го изпратих. Мортал. Ето го на тейцето. То стана без каска, пиката. Той става на 2 брат. Убил Аре го. пукне. Аз бях долу. Хвърли перла. Уния двамата. Аз се бях с Соня, където хвърли перлата тук. Аз се кеф. Обаки хака. Няма бутнеш.
Тук какво става, бе? Двама ми скочиха. Аз си ще да падна от рода. Аз паднах от рода. Не съм паднал, задържах се с някакъв сендър перон. Не се шпукна. Да. Се шпукна, отворих двама от рода и пукнах. Ули, тук колко итеми има. Стой, бе, батко. Аре, тук няма ли никой? Че ладно, мазно. Баси демиджа бият тя човек. Днеска много ми лаги. Къде сте ви, бе? Съм был. Аз тя. То си чезна. Бре, това хакер. Той да бъде само един. Потуши. Ето го хитлия. Аре, умря, бе. Убих го. Но те ти ме килна. Теле. Да. Извиняй. Имам и теми за тебе, ако се измъкна. Ай сега да го убия този човек. Ама аз пак само каска и оръжие, нямам нищо друго. Той е лесен. Добре, ще покажем хики на YouTube. Да, бе. Нищо. Добре, изчезна това. Кажи го пътиш хипа. Я знам. Чачи ма бил. Аз се пак пукнах. Аз си хотях къде се озовах. Баси якото място. Спаун. Чуй си реперна и темите малко. На те, че приеми. Не, аз съм на спаунал си. Ето та. Ела на репер там, деца реперва. То спика е тука. Чакай малко е сега. Видя, ето.
Опа, каската, ела. Чакай малко, сега ще я дам. Вземи я, виж, за тебе. Аре вече. Майнкрафт Iron ми взе, бе. Аре, Чай сега малко, покажи чай ми аз имам още. взе. Сега покажи ми взе. Взе ли си каска? Не. Ела. Ето. Аз оръжие нямам. Какво искаш, брат, Валя? Да. Аз качвам. Ай, аз качвам. Аз качам без уйбове. Чай, ела, що не каза. Не бе, без уйбове скоча. Значи поне два да имаш там. Аре, едва ме. Отвън също един, но... Бутнахте. Знам също. Блейтос. Човек някакъв съм наркорит. Не, аз съм това. Да. Тук не ми се ходи. Тост мап много ме радва, не знам що. Аз ходих тук някакъв кондуктор. Има някакъв долу, чакай, идва. Бьот ме. Човек, какво става? Аз го бия. Бягай. О, на половин сърце останах и изял в лего. Човек, то е скилауър. Да, бе, всичките тук са килаури. Аз ако пусна киларата, човек, сигурно всички ще измрат тук. Гледай сега какво става. Къде? Нямам каска, човек. Всичко друго имам, обаче каска нямам. Те па... Насякъде ма следват. Човек, ме ще ме убият. Аре, падам в дупката. Нямам... В смисъл, нямам ендърпери. То сме бутна, то е скилауърта. И гатите тук. Аз чуя защо няма админ тук. Има. Крак дете това. Пулгин има. То плагин, че има, ама админ няма. Да, толкова админ ще дам. Ага. Някой пак ще хвърля. Мерси. Тук не бяга. Ули и двама. Ма вият. Човек, аз ще репервам всичко. Ули. Тук съм взел някаква глава. Аз пукнах някакъв. Човек, килнах един. Взех всички айтеми. Човек, той имаше почнати. Не ги е използвал. Супер. Нали, Те тия разпръскващи полшанки не бачкат. Бачка, стринката, бачка. Някакъв ме бие. Първо бие килара, бягам. Оха. Ето Майнкрафт Iron. Аз си кера. Кенеди. Ма убия. то ще брати килограмата, да. Хора, от сега ви се извинявам за Този ме лага. гонеше мен. За какво се извиняваш? За лага. В смисъл на YouTube. Дай да не може. Малко е. Тук има някакъв... Убивах им очи, бе, вивове, малко е. На 6 беше добра. Ехе. Ето го на тейцето, прехлъзуниката беше тон. Да. Лега ми току-що го изядох човек и вече ми бият.
супер много демидж. Аре, напийте скачи при тях. Ай, Уляля, тук са напълни стаите. Усети. Ето го е $1000. Бачкам да спира обаче. Само при тях. Тъй. В дупката ли Те са? са. Оля Да, майко. те Отидоха. Аре, тук са. Аре, тук са и Човек, двама. аз имам ли скин? И двамата отдора от даматейци. Мятат пердичи. Човек, Аучни. аз имам ли скин? Не знам, Да, имаш скин. Само Minecraft Iron няма. защото съм не знам. Ох, качих се на гъла. Или то с напийците. Напийците, тук да се кача. Аз няма се кача преди. Знаете. Добре, къде? Аха. То няма хора. Има. Аз телепортвам до теб. А, да, ти... Намаля. Опа, че ма стресна. Хора, да знаеш, аз ще заглуша да сваля на нов текстчер пак и отглуша. Добре. Къде са? Ела на тук. Тук някакви руини. Джумпи, не джумпи. Добре, тук не идва. Връщай се. Чай сега, къде е пътя, Ето. Я ще лега. Ето ги е. Мелето. Къде съм? Голема е. Тук напълни се. Ехе, хакер. Хора, аз не мога да си намеря текстчер пак. Ще търся Тръснах него. се. Напийца е тръснах солдати на празници. И сега бия с някой. Мен тук ма попукаха много яко, човек. Ами той мен човек, но не се опаква. Так. Маля, гледай този как се върти, бе. Аз не мога. Не мога да целя. Тук. Не малко обаче. Добре, тук се реджим. То с Васко какъв... На малко, то се на малко е на 200, бе. На 2 и бяга. То с Васко... Васко е хакер, махай се по-добре. Маля, човек, то не знае кой би. Ах, каската отиде. Optifine. Сложи добър там. Трябва да сменя сейф. Лап. Ти сме с всички сейфове. Оля, мама, не се. То сме право тук бахти хакера. Митака ли? Митко ли? Арбе, то с Васко бахти хак. Чупим сетове, чупим сетове. Век то с Васко не ще. О, този го сгънахме така направо. Аре, то се на малко напред. Най-много беше. Аре. Не, бе. Най-много, брат, то се едно на едно. Бахти хак. Значи не знам как да намеря обаче. Аре, то си на малко трудно беше, но може да намеря къде. Човека съм дошли, мисля си ще бях мене странство. Хора, О, искате ли накрая на Yeah. клипа да правим и тримата? Да се бием и тримата в моя сервер. кой е твоя сервер? Преди сервер, който... В смисъл, не съм играл вътре. Килнах един. То се получа даже. Сега ще килна втори тук. Тук аз убих някой, маля, Съм- вътре е пълно с итеми. Това е бил Васко, Васко много. О, Васко педераско. Аз се бия с него в момента и мисля да бягам. Да, явно няма да бягам. Това е както ви.
Ако питаш някой дали е хак човек, никой няма си признае. I'll go to Hole Legend. Където е, бе? Дупката на легендите ли? Какво да я знам? Аха. Вот какво ти е. Детко. Изключи Един момент, ще заглуша за малко. Ще паузирам клипа, хора. Пак сме тук, хора. Тук сме и ме набият 2 кила. Ара аз свалям моя най-първият текстчер пак, човек. Вече са 3. Човек някакъв ме напълни сайта ми. Добре, ще напомня на аз карнявам. Къде съм? Не. Ага. Аз ще ви дам. Его Майнкрафт, Арам. Добре дошъл, да виж какво Човек на спална е пълно сайта ми и лаг. Нормално. Така. На мен нещо ми лагна нета. Да, бил го то Optifine. Аз го бях убил, мисля. Не, той не беше. Той би доста демидж, този мършляк. OP пошанки. Сте с пошанки може да има нещо, защото бие по не знам какъв демидж направи. На един хит не остане на колко ли. Брех корал копеле, не умира. Обаче аз вземам брадвето. Малкото брадва, детспа с него. Аре, на малко, на 7 брат, целият маршляк. Пасор. Нищо. Чакай, само не слезе долу, моля се. Не бе, точно долу трябва да скочи, за да го килне. Върви го на бълхатка. Сега виж тук мре. Бутай го. Айде. Сега тук вече ще умре някак. Върви го. Айде, чупих му каската. Ома го убима. Как ме то уби това козон? Той не ще да уби. Оля, аз тук се напълних с тем. Аре, на 8 на 4 я помре. Убили го? Да. Браво. Така, тя работи. Ако махам, това също. Сега. Малкото брадва. Къде има? Искам в една къща. Махни сега. В една къща. Дева. Първата жертва. Къде отиде? Аре, тук няма да стане ден. Бати тъпото. Тук му го хитнах. Ого, хакер. Коста хакер. Човек, защо не снимаме другият клип в HMC-то? Другия клип Ние ще ще е в... дадем айтем. Давай, другия клип ще е в HMC. И кога ще го снимем? Да, уйти. Лего. Найс. Ма ти след клипа къде ще ходиш? На даскал.
Голям хакер, бе. И кога ще може, ако снимам утре? Явно утре. Човек, аз ме интересно защо като съм ти влизал в канала не се абонира за тебе. Да знам, то си е твое решение. В HMC ще направим томбола. Ще видим. Човек някакъв пише на български. Mortal FTF. Що тук има българ, бе? Ей го. А в момента се бия с него. Mortal FTF ли? Да. Не, то е Морт. И Морт. А, да е Мортал. Фото дава и кое е там. Аз искам да ви кажа, че аз имам 4 резервни сета и сега ще мъртв. А, то пак ще ме бие, бе. Човек, изтекли стик шерпак. И то 3 пъти. Аз не ти стафи да си да. Изпил съм полшанка, тъй че сега То ще само умрем. да ни бяга, молец. О, да. На 9 на 9, на 7, на 9 пак. Само Така ми съм. вземай перлите, само ми вземай перлите. Хвърли го надолу. Бутам го, бутам го. Чакай, аз съм се спил. Айде, отиди. Аз сега ще умре. Вие така ли сте намерили начин да килвате? Бутате ги в дупка, зей? Как? Давай отворил да. Някой ме удари. Аре, то се оборил да. Се хвърли оборил да. Аре, долу. И му щупих каската. Сега някакъв ще скочи. Не знам, а то си мря. Аре, бяга от тук с Ендър Перли, защото да не умрем и ние. Ела, то. Чак човек, аз не съм се качил, те ме убият като от качалки. Айде, Веско падна. Чакай да го хвърля отворил да сега. Уха! Опа, извини. Сега... Имаш Ендер Перли, ако се мъчиш. Не знам. Аре, започнах да ги бия. Аре, да. И как не умря, ако не е тайна, то с беше на едно. О, Васко, педераско. То се хакер. Ето го, бе. То с Васко, педераско. И показва ти мангар. На 60? Аре, туна. Килна ли го? Той Да, зато бе. ми показвал, че им. Ето виж чата. Давай, чай идвам да ти хелпам, бягай там. What the fuck на 2. Той пак ти хакерната. Добре бе, пич. Хакер. Да не килнай тип. Да. Ага. Да. Той е хакер. Хилдо. Да. Защо не ставаш? Човек оправя се. Аз и сега след едно-две убийства тук, мисля да спирам клипа. Добре. Да Аре, не стане много малък. ах как ще е малко е. Поне вече има 10 минути, я знам. Снимай по 20. Аз снимам даже по 40. И филм снимам даже. Пускате ли някой път да играе по другия? Annihilation. Аре. Аз ще имам. На 30 типсата. Тук 20 човека. Вау. Бати якото меле. Майко. Нямаше яко мен тук като не Тук не мога да фърля перла. То и аз. Аз хвърля и се оставих Васко педераско на 7. Оставих Васко на 7. И когато дойдеш. Аз съм в дупката. Аз идвам, чак да хвърля перо. То така или иначе може да ме килне. Къде сте? О, Вие с един. А тос? аз сега ще килна един. Тос дано да не е чувал за перли да ни избяга.
Аз килнах един. Човек, Майнкрафт е наистина се включи. Е, За убил го. мене. Ще Той трябва аз. да целият шефа. И аз убих един. То съм. А, да, убил го. Чак не би. Бил го, бил го, бил го, бил го. Не съм да хвърля. Ес. Не. Падна ли бе? Фак. Чай. Не, ще да падна аз. Бутна го. Айде. Пътува из вятъра. Хвърнам перо. Ще заседнах. Майнкрафт Ерен, можеш да ти правиш ли някой пак? Окей. Тих шерпа. Така. Хубавото е, че имам здраве на градници тук. Няма. Този ме е по-здрав. Човек там Тук ти е има. долу има някакъв. Там към него тръгна. И то сме яде лека се е попален. И отгоре имал някакъв анкил. Опа, хакер. Хакера. Има също отгоре и не го видя. Аре бе. Те сперлиш, но не се изстрелват. О, лък. Комба. Влезе в дупката. Клипа ми спря. Защо? Не е спрял. Чакай, не се махай. Аз те обичам. Така. Хора, мисля да спирам клипа. Добре. И да, това беше. Абонирайте се за мен, ако искате. Пишете коментари, харесвайте. И да, довиждане.